от първи стих до 8. Лука 24:1-8. А в първия ден на седмицата, сутринта рано, жените дойдоха на гроба, носещи ароматите, които бяха приготвили, и намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И когато бяха в недоумение за това, ето застанаха пред тях двама мъже с ослепително облекло. И обзети от страх, те наведоха лицата си до земята. А мъжете им рекоха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше, когато беше още в Галилея, като казваше, че човешкият син трябва да бъде предаден в ръцете на грешни човеци, да бъде разпнат и в третия ден да възкръсне. И спомниха си думите му. Господи Боже, да се помолим. Ние днес честваме един от най-важните празници, може би най-важния за християнството, именно Възкресението на нашия Господ Исус Христос. В нашата църква това е тема, която е всеки ден, непрекъснато се говори за нея. Това е малко странно да има един специален ден, който точно с нея да се занимава. Но въпреки това, Боже Господи, направи така, че ушите ни да са широко отворени, очите ни също да гледаме, да слушаме, да виждаме, и ние те молим, Боже Господи, истината на Евангелието да влезе в сърцата ни и да ни покаже така, че срамът вече е покрит, няма нужда от нищо се срамуваме, защото сме оправдани, греха ни е простен, ще бъдем и прославени, и греха, който нашите прадеди Адам и Ева направиха, вече е победен. Амин. Сега, ние важен ден за цялата църква, защото много рядко се случва и католици, и православни, и протестанти заедно да честват Велик ден, а сега е точно такъв случай. Вие знаете, че той се изчислява по специален начин. Всъщност, това, което се случва, това, което имаме на разположение, че са близо 3 милиарда души по целия свят. В този ден 3 милиарда християни, половината свят, целият развит свят, на практика чества това нещо. Въпросът е, добре, какво честваме? За какво? Защо това да е важно за нас? Какво прави така, че смъртта на някакъв човек преди 2000 години и неговото възкресение да ме афектира днес? Това е въпроса на въпросите. Това е нещо, някой ще каже, добре, това не е ли нещо, което се е случило преди 2000 години? Какво отношение има това към моя живот тук и сега? Ето, аз сега, примерно, някой мога да каже, не знам при вас как е, но да речем, някой мога да каже, имам проблеми в работата, имам проблеми в университета, имам проблеми в семейството, имам всеки проблеми. Какво ще ми помогне това? Нещо, което се е било случило преди 2000 години. Но нека да ви кажа следното, че ако вие разберете правилно християнството, защото нека да бъдем честни, цялото християнство, всички църкви, всички кръстове, които гледате, всичко има за цел да настъпи този ден на Възкресението и ние да кажем на всички хора тази добра вест. Ако се чудите каква е причината да има храмове, ако се чудите каква е причината да има църкви, свещеници, пастори, всичко. От сега ще ви кажа, цялата цел на всичко това е да ви обяснят защо Възкресението е важно за вас тук и сега. Защо това всъщност е всичко. Тоест на практика цялото християнство се състои в това. И имайте предвид, че ние страдаме, в Библията има един стих, който казва: людите ми гинат от незнание. И действително ние, особено сега в 21 век, когато хората не си четат Библиите, въпреки че ги имат до себе си, те наистина не могат да разберат как това ще ги афектира и как това ще им повлияе на живота тук и сега. И днес ще се опитаме да разберем. Както не сте шокирани, нашата проповед има 3 точки. Първо, как Възкресението поправи миналото. В миналото нещо се случи и Възкресението го поправи. Второ, как Възкресението променя настоящето. Нещо тук и сега може да се случи в теб, ако ти повярваш в това Възкресение. Може нещо тук и сега да се случва с тебе, дори да си вярващ. Не си мислете, че Възкресението е само за невярващите. От сега ще ви кажа, Евангелието е предимно за вярващите. И не само за невярващите. Един път ме питаха, но айде да кажа трета точка, какво ни дава Възкресението за бъдещето. Тоест миналото, настоящето и бъдещето. Това сега ще си говорим. Имайте при следното. Веднъж ме питаха хората, добре, да лъче, за какво ще говориш? И аз казвам за Евангелието, за Възкресението. Не беше Велик ден. И човека ме попита следното: добре, ти не си ли наясно, че църквата е предимно вярващи хора? Няма невярващи. Защо ще говориш пак? Това е Евангелие. Аз му казах следното: защото Евангелието за вярващите предимно.
Тоест, невярващите се спасяват чрез него, но вярващите имат толкова спешна нужда от него, колкото всеки друг. И така, дайте се върнем към нашата проповед. Как възкресението поправи миналото? Някъде назад във времето, преди хиляди години, нещо се случи. Нещо зло се случи. И възкресението го поправя то. Какво се е случило? Дайте да прочетем Битие 3 глава. Вижте следващия слайд. И като видя жената, че дървото беше добро за храна и че беше приятно за очите, дърво желателно, това е Ева, само да кажа, за да дава знание, взе от плода му, та яде, даде на мъжа си да яде с нея, тъй той яде. Тогава се отвориха очите на двамата и те познаха, че бяха голи. И съшиха смокинови листа, да си направиха препаски. Между другото, след това е описание на грехопадението. Нещо се случи назад в миналото. Сега, много хора твърдят, това не било факт, това е било само метафора. Аз лично вярвам, че това е факт, че това наистина са съществували такива хора като Адам и Ева и буквално са направили това, което Библията ни описва, но дори да не вярваш в това, едно нещо е сигурно. Нещо назад се е случило във времето, поради което сега ние страдаме. И някой ще каже какво толкова се е случило. Между другото, ако погледнете по-нататък историята, това, което се случи, че Адам и Ева съгрешиха. Имаха само една единствена, представете, тяхната Библия е само една единствена заповед. Може една хартийка, тия късметчета, да напишеш цялата им Библия. Не яш от дървото. Това беше цялата. И всъщност така, те се провалиха. Това единствено малко листче хартийка можеше те се провалиха и това, което се случи, че целият свят беше разбит. Представете си така, целият свят като един часовников механизъм, нали знаете тия зъбчати колелета и само едното зъбче да се щупи някъде, целият механизъм се руши. Това, което стана е, че след грехопадението на Адам и Ева целият свят се разруши. Дойде смърт, дойде грях, всичко се обърна, всичко стана много назле. И Бог идва, като четете Битие, вие ще видите, след грехопадението Бог идва. И той идва, да си го представете, така света е разрушен, все едно, че той идва, бомбандирали сме тук, да не знаете Втората световна война, бомбандират някакъв град и Бог идва в разрухата. Идва. И пита, къде си бе, Адаме? Къде си се скрил? Сега Бог естествено няма да остане безучастен, той ще възстанови всичко. Още не е до край възстановено до ден днешен, но ще бъде възстановено. И всъщност Адам се беше скрил. И вие ще питате, добре, какво влияние имам сега за мен? Сега ще разберем. Какво трябваше да бъде отговора на Адам? Адам трябваше да каже, Боже, съгреших и ме е срам. Но какво направи той? Ева беше виновна. Той почна да прехвърля вината на така, ако сте женени. Бог като дойде и пита, Адаме, какво направи ми жената, де ти ми даде? Тя е. Ако питате нея, тя ще каже, мъжа е виновен. Нали? В случая Ева каза, змията беше. Всеки прехвърляше вината на другия. Защо? Защото, нека да ви кажа, това, което се случи след грехопадението, дойде един голям срам. Първото нещо, което се случи след грехопадението, е, че дойде един голям, велик срам в човешката раса. Хората вече искат да контролират информацията за себе си. Не искат да ги гледат такива, каквито са наистина. Голям, дълбок срам и почват да се крият. Сега, разбира се, някой ще попита, добре, защо Бог пита въпроси? Бог не е ли всезнаещ? Защо пита Адаме къде си? Той не знае ли точно в кое хватче се е скрил? Естествено, че Бог знае. Да ви кажа, Бог като пита въпрос, не е защото да получи информация, а той просто е съвършения психолог и утешител. Той иска ние да си признаем. Не, че той не знае, естествено. Вие ако сте поне малко психолози, ще знаете, че най-доброто лечение се случва, когато човек сам си го признае. И Бог идва и като съвършения психолог пита, Адаме, къде си? С цел Адам да излезе и да си признае. Греших, наруших но разбира се, Адам не направи това за наше нещастие. Той се опита да прехвърли вината. Жената, която ти си ми дал. Значи, забележете, Адам иска да каже, Боже, май, ти си виновен даже. Не само Ева е виновна, ами това беше твой план. Ти измисли тази жена, сега виж какво стана. Ти си виновен. Реално погледнато обаче е следното. Някой ще пита, добре, това как ми влияе днес на мен? Ще разберем. Но нека да ви кажа така, цялата Библия говори, че поради грехопадението на Адам и Ева, всички ние, наследници на Адам и Ева, до ден днешен живеем срам. Ние до ден днешен искаме да се крием непрекъснато. Да ви кажа ли какво е,
когато един професор по физика или там по биология излезе на лекция с бялата манта, с очилцата и с възвишените думи. Да ви кажа ли какво е? Той всъщност е следното. Вижте ме колко съм умен и колко съм важен. Той иска да изпъкне и да блесне. Какво прави девойката, която си облича най-хубавата пола за срещата с този момък? Иска да прикрие, че тук май палачите се появи. Какво прави той, когато всъщност си каза, леле, трябва да спра да говоря. Той знае, че само бърбори и блещи бръщолеви глупости и си каза, днеска ще бъда по-внимателен. Така ли той какво прави? Той се скрива. Той крие бръщолевеното си непрекъснато или пък тя. Реално погледнато, ние целият ни живот, ако наистина вие се загледате много внимателно, ще видите, че много често зад дипломите, които изкарвате, зад професията, зад парите, зад хубавия външен вид, за всяко нещо се крие се стои едно прикритие. Аз искам като Адам да се скрия и никой да не ме види. Искаме да контролираме информацията за нас. Знаете ли защо? Защото ние вярваме така, ако някой погледне в дъното наистина какви сме, ще се отврати и ще се отиде. Ние смятаме, че има само две възможности. Или да се скрия, за да мога да бъда обичан, или да ме видя такъв какъвто съм и никой да не ме обича. Но знаете ли какъв е Бог? Той дойде там в тази разруха и той за разлика от всички човеци вижда в дъното на дъното точно какъв си. Той знае всичките ти грехове, даже тия дет не си ги подозирал. И въпреки това казва, обичам те. Виждате ли разликата между Бог и между човеците? Той вижда нашия срам. И Бог направи план. Той измисли начин да покрие този срам. Но целият проблем но нека да кажем сериозен проблем. Проблема е следния. Адам и Ева съгрешиха. Те вече не искаха да бъдат голи. Съшиха си смокинови. Да ви кажа ли, Адам казва така, Боже, аз видях, че съм гол и се скрих. На което Бог винаги може да му даде следния въпрос. Адаме, да ти кажа ли една тайна? Ти винаги си бил гол, бе. Защо изведнъж да си гол стана лошо? Защо изведнъж стана срамно? Защото да си гол означава да си уязвим. Адам вече не можеше да иска да понася това, че той е гол и уязвим. Разбирате ли? Това се случи с грехопадението. Но, нека да ви кажа следното. Това, което ние правим, до ден днешен бягаме от Бог и се крием. Дори най-големият атеист, който не вярва в Бог, винаги понеже аз се занимавам с физика, ще дам примери с физиците, тъй като тях най-добре ги познавам. Факултета по физика е пълен с атеисти, колкото искате. Даже на една конференция скоро бях един дето презентация, аз съм материалист, атеист. Аз го задавах въпроса, обаче, не на него, но на много хора съм задавал въпроса. Добре, ако за такъв атеист не вярваш, че има Бог, що се криеш? Така, какво се крия? Защо искаш дипломи? Защо изхулиш хората? Защо искаш титли? Защо толкова си се вкопчил в тях? Чудесно нещо, титлите пожелавам, но защо не можеш без тях? Защото ако ти ги вземат, нямаш нищо. Защо се криеш? Подсъзнателно той се крие от Бог, даже и да не вярва в него. Нека ви кажа, всички хора вярват в Бог. Те може в ума си да кажат, че не вярвам, но ако видите целият им живот, то е едно прикриване от Бога. Някакъв път хората ми казват така, Лъчо, Библията е била, това е грешка и голяма глупост, че Библията била записала как хората търсят Бога. От сега ще ви кажа, не е това Библията. Библията, напротив, е запис как хората непрекъснато бягат от Бога и въпреки, че те правят гаф след гаф, той пак е тук. Той пак е тук. Да ви напомня бащата на нашата вяра, Авраам. Да ви каже ли той какви ги забърка? Отиде в Египет, искаше да излъжи, че жена му не му и жена, всъщност сестра. Вижте какъв мъж просто умнатизай. Да ви напомня какво направи Исак. Исак да направи същото, което Авраам направи. И не стига това, но отгоре на всичко имаше фаворити в децата си. Беше си разбил семейството. Помните ли? Той фаворитизираше едното дете, а не Яков. Исмаил, а не Яков. И това щеше да разби цялото. То даже го и разби. Даже Исмаил по едно време искаше да убие Яков. Помните ли? А Яков, да ви напомня, той не беше цвете за мирисане. Излъга брат си. Даже Яков начало лукав. Излъга баща си.
По-отгоре на всичко ги надорби едни с две си жени. Едната възлюби, другата изобщо не обръщаше внимание. Отгоре всичко имаше пак фаворити от децата на едната жена фаворитизираше, другите изобщо не ги бръснеше за нищо. А изобщо, това бяха, да ви кажа ли, това не бяха най-чудесните примери за подражание. Защото хората си казват, добре, Библията не е ли просто примери как да си живеем живота? И аз казвам, не. Това са примери как всъщност хората сме много зле, всички сме много зле и ние бягаме от Бог и се крием непрекъснато и Бог въпреки това дава своята милост и благодат на хора, които нито го заслужават, нито даже го търсят и въпреки това Той отива при тях. Това е целият смисъл на Библията. Ние хората бягаме от Бог. Да ви кажа ли, че дори като станете вярващи, има много вътре във вас неща, които са останали елементи от стария час, които бягаш от Бог. Да ти кажа ли, що си разтревожен? Има ли хора разтревожени? Да ти кажа ли, що си разтревожен? Защото не искаш да приемеш, че Бог е в контрол. Искаш твоята си идейка, как трябва да протече твоя живот. Знаеш какво е това? Тревогата, знаете ли какво е? Тревогата е грях. Защото ти не вярваш, че Бог има най-доброто за теб. Ти смяташ, че ти имаш най-доброто за себе си и ти реално искаш ти да си в контрол. Да ви кажа ли, всяка тревога е вид, аз искам да бягам да се крия от Бог. На което винаги казвам на християни, чакай, ти какво се криеш? Нали, вече си християни, няма какво да се криеш, няма какво да бягаш, но все още има в нас зло, все още има в нас грях, все още ние като Адам искаме да се скрием, още искаме да сме в контрол, още искаме да управляваме обстоятелствата на нашия живот, разбирате ли? Или ти си християнин, обаче Гинка е направила нещо. И сега ти отиваш и разказваш на целия квартал колко е зле Гинка. И сега искам аз да питам, добре, ти защо казваш на целия квартал Гинка колко е да кажеш, защото искаш да изпъкнеш, колкото тя е зле, да искаш да кажеш така, вижте, аз не съм чак толкова зле. Да се утешиш. А защо искаш да се утешаваш? Нали вече си спасен, нали си оправдан, нали? Защото ти тайно не вярваш, че си спасен и оправдан. Тайно вътре в нас все още има съмнение. Истината е, че ние продължаваме до ден днешен да се съмняваме, въпреки всички обещания, които Бог ни е дал. Да не ги цитирам, че са много. Нищо няма да те избави от ръката ми. Ни живот, ни смърт, ни начало. Любимите ни Римляни 8. Колкото си искате обещания, но ние често ги забравяме, нали? Непрекъснато ние продължаваме като Адам да се крием зад храстчетата. Дори като сме Божии синове и дъщери, вече спасени, ние вървим по правия път и знаеш, някакъв път се оплашваме. Ако сега Бог дойде, айде в храстчето. И после и Бог вика, ама що се криеш? Айде пак излезна ясното. И ти си казва, верно, аз съм ви. Айде сега пак на пътя и продължаваш да ходиш на пътя. Мини са не мини, айде пак в другото хращче, зад някое дърво. Айде, аз си спомним пак, айде пак. Да, ние сме точно такива, няма какво да се лъжим. Ние не искаме да ходим по правия светъл път всички да навиждат. Реално погледнато, когато сме в добро духовно състояние, сме много така уверени и ходим така щастливо. Но в момента, в който стане нещо напечено, някой ти отнеме нещо, репутация, парички, някой така, и ти се оплашваш и бум хращето. И Бог трябва пак да дойде с неговата любов и милост да ти каже, чай сега, всичко е наред. Айде върни се обратно. Такива сме. Аз съм така, да не си мислите. Като нещо ми вземат, питайте моята жена, тя ще каже, каква съм паника. Тя ще каже, каква съм паника. И айде така, Библията, Евангелието, айде пак да се връщаме. Така сме човеците. Това, нека да ви кажа, тревогата, криенето, всичкото това, тъжната истина, че това е грях. Тревогата е грях, брати и сестри, отца ще ви кажа. Страха е грях, брати и сестри, отца ще ви кажа. Защото ако ние наистина вярвахме, ако сме честни, наистина вярваме, че Бог е дал сина си, умрял, възкръснал, ти ще се страхуваш от това, че шефът ти казал нещо накриво. Не би трябвало, нали? Но самия факт, че ние се страхуваме, пълни сме често с вина, означава, че ние не вярваме на 100% Евангелието. Затова идваме на църква. Затова непрекъснато идваме да си спомним, защото ние сме като тези хора от Алцхаймер. Тъмън нещо се случва и те забравят истината. Айде пак трябва да си я припомним. Но имайте предвид следното. Ние имаме сериозен проблем душа от миналото. Адам и Ева се грешиха, те бяха посрамени и до ден днешен ние човеците продължаваме да се крием.
Продължаваме да се крием зад успехи, зад величие. Вижте колко съм велик, вижте колко съм такъв, какъв съм онакъв, защото това е форма на прикритие. Казвам ли аз нещо против успехите и пари? Не казвам нищо това. Пожелавам да имаш и успехи, и пари, да изглеждаш добре. Всичко това ти го пожелавам. Но ако живееш за това горкоти, ние живеем. Значи проблема на хората е, че ние не просто ги харесваме тия неща, ние не можем без тях. И това се нарича идолопоклонство. Сега ще ви кажа, всичките ти проблеми, и ти си кажеш, аз имам проблем с нещо. Но сега ще кажа, проблемът ти не е нито с вината, нито с страха, нито с зависта, нито с това, че клеветиш хората, нито че лъжеш, нито че крадеш. Това е само едно следствие. Истинската болест е, че ти тайно вътре искаш да се скриеш. И си избрал някакъв идол, с който да се прикриеш, и оттам идват всичките неща. Всичките зли неща идват от това. Не се крий. Това всъщност е лесно да се каже, малко да го направиш. И сега въпросът е, добре, имаме сериозен проблем. Ние се крием непрекъснато. И всичките зли неща, които правим, са защото ние тъмън сме се попрескрили, каква е тази нова дума българска, тъмън сме се скрили мънинко така, и заш някой идва и маха смокиновото листо и ти си готов, 3 крушета, 5 крушета ти какво махаш, бой? Сега ще ви дам пример. Някой, мъжът или жена ти идва, мъжът и жена ти идва да речем, или някой твой приятел, или някой твой колега и ти казва, ти не ставаш тук, тук си зле. И ти вместо да си кажеш, пък може и да е прав този човек, ти даш какво правиш? Вадиш ни пушки и почваш да го стреляш. Ти ли ще ми кажеш, бе? Аз не ставам. Ти нищо не ставаш. Я да ти да помня всичките твои кусори. Знаете ли какво е това? Това е причината бракове да се разпадат, приятелства да изчезват, институции да се разпадат. Защото идва някой друго човешко същество, идва и ти маха смокиновото листенце. И ти целия паника. И почваш да се биеш, и почваш ти на мен може да смокиново листо ли махаш. Ще си запомнил всичко, което е сгрешил. Абсолютно всичко. Значи, ние сме много да помним чуждите грехове. Да, абсолютно всичко ще си запомнил. Така е. Шегата на страна, но ако се питате защо има войни, айде да помислим, защо имаше Първа и Втора световна война, да ви кажа ли? Защото Германия искаше да има колонии, каквито и другите империи. Сега ще ви кажа ако вземете абсолютно всички човеци, които сега са много повече от преди 100 години, и ги съберете така един до друг, рамо до рамо, знаете ли каква площа заемат? Не, те ще се потребят, то е ясно. Но просто каква площа заемат? Колкото град София. Значи целият свят, гигантското земно кълбо, мога го посложи в едно петънце, наречено град София. Представете си Германия. В Германия може да поберем целия свят, ако искаме. Това е огромна територия. Но ние си ли ще бе? Те казват, искаме колонии като другите. Защо те се фукат с колонии, пък ние не? Откъде накъде? Бой! И всъщност, да ви кажа, милиони души умряха. Само през Втората световна война тия 3 души, Хитлер, Сталин и Мао Цзедун, са виновни за смъртта на близо 100, и това е консервативна оценка, близо 100 милиона души. Хората лъжат, крадат, убиват и вършат всички зли неща, защото някой ги заплашва да им махне смокиновото листо. И те са готови не само да разрушат брака си, семейството си и приятелите си, но те са готови да рушат и държави. От сега ще ви кажа. Хората сме супер страхливи някой да ни махне смокиновото листо. И това е проблема, който е дошъл от миналото. Адам и Ева са го направили. Аз студен нещо каза, Адаме, как може? Още скърбя за тази случка. Но всъщност въпросът е, добре, има ли решение на този проблем? Да си кажеш, просто ми няма срам. Айде, направи го, като си такъв ербат да те видим. Няма как да стане. Значи от сега ще ви кажа, ако си кажеш просто, мен няма да ме срам. От утре ми спира да ми пука за човешкото мнение. Да видим колко време ще изриш, ще ти давам ти 3 дена. Дай, че съм много. 3 часа ти давам. Вие представяте ли, се свириш на цигулка и абсолютно целият ти свят ти казва, че не става. Ще ти кажеш, не ми пука пък. Не ви кажа, това няма как да се работи. Целият свят, като дойде, като ти каже, ти се смачкаш, твоето мнение и твоите разбирания са определени до огромна степен от всичките мнения около теб. Бъди сигурен в това. Ние сме продукт до голяма степен в началото на нашето семейство и после на нашите приятели. Знаете тази поговорка? Покажи ми твоите приятели, да ти покажа какъв си ти. Голяма доза истина има в това нещо. И това е наследено от ние се крием. И сега въпросът е, как да се промени това нещо? И ето защо ние християните вярваме, че преди повече от 2000 години
Христос дойде. Бог изпрати сина си. Защо? Защото той виждаше, че ние не можем да се покрием срама. Как може да покрием този срам? Единият начин, който хората често избират, аз ще имам съвършения дизайнерски живот. Това няма да ти помогне. Сега ще ти кажа. Може да изкараш всичките пари на този свят, всичката слава, ти ще продължаваш да се чувстваш смазан. Ще продължава едно гласче да ти казва, ти си лицемер и не ставаш. И затова Бог направи нещо друго. Той дойде, живя съвършен живот. Самия Бог и ти даде, и той направи така, чрез смъртта и възкресението, всичките успехи на самия Бог. Това се нарича в богословието Божия правда, божествена праведност. Списък с постижения. Бог дойде, стана човек, направи най-съвършените постижения. Знаете ли защо? За да ти ги даде безплатно на теб. Божествените медали, божествените постижения са твои. И какво се случва? В момента, в който повярваш в това, край първо на срама. Когато аз се новородих, първото нещо, което се случи с мен, брата и сестри, е следното. Аз тогава вече спирам, няма никога повече да завиждам на хората. Не беше така. Още имам от време на време. Но въпросът е, че наистина, ако ти знаеш, че си покрит от божествената праведност, неговите медали, неговите успехи, неговата синовност, неговата красота, всичко е твое. Самия Бог е твой. Показва апостол Павел. Всичко е ваше. И смъртта, и живота, и Павел, Апол, и Христос дори е ваше. Всичко е, Бог е ваше. Всичко е ваше. И за първи път ти излизаш и някой ти казва така. Ти не ставаш като майка, примерно. Ти ще кажеш, верно е, така е. Какво от той? Провалян съм с 300 пъти. Обаче Христос е истинската майка и баща, истинския родител. И аз имам неговите медали на съвършен родител. Не съм ги изработил аз. Той ги е изработил. Сега вече нищо ме обвини. И да се провалям, ставам наново. Някой идва и ти каже, ти си беден. И какво като съм беден? Аз пък имам Божието богатство. Имам самия Бог. Един ден аз ще живея в царски палат, където ми Бог живее. Какво ми пука, че сега ще ям това, пък не това. Голяма работа. Някой идва и ти казва следно, ти си тъп. И ти ще му кажеш, едно знание ми стига. Бог да познавам. Какво като не знам ядерна физика? Голяма работа. Аз имам най-важното знание на този свят. Някой ти каже, ти си грозен. Бог ме вижда красив. Той ме вижда сцена, че съм самия Христос. Кое ще ме оплаши, какво ще ми се вземе. И най-накрая ти можеш хем да си признаеш истината за себе си. Виждате ли изумителното нещо на Евангелието? Срама пада и можеш да си признаеш какъв си наистина и паралелно с това да не се отчаяш. Даже тъкмо обратното, брата и сестри. Както казва апостол Павел, Бог му казва на него, силата ми чрез немощ се показва. Когато си немощен и си слаб и не ставаш, още повече виж колко Бог е добър, пълен с милост и пълен с благо, че такъв като тебе той му е показал милост. Слава на Бог! Така че възкресението, което ние честваме сега с вас, е най-важното събитие. От сега ще ви кажа, няма по-велико чудо на този свят от това Бог да новороди и спаси един човек. Не ще кажа, не е ли самата Вселена по-голямо чудо? Не. Защото при Вселената Бог от нулата трябва да създаде нещо. Докато при новораждането от минус, от един грешник, не от нулата, от един, който е много зле, трябва да създаде плюс. Виждате ли разликата? Едно е да имаш 0 лева и да добавиш 100, а друго да дължиш 100 и да станат още плюс 100. Виждате ли разликата? Новораждането е най-великото нещо, което може да се случи на сътворено създание. И това, което ние честваме с вас, което се е случило преди 2000 години, е, че възкресението на Христос от гробницата, той излиза от гробницата. И той излиза и казва така, смъртта веднъж и завинаги е победена. Грехът е победен. Срамът е покрит. Край с срама, край с съда. И това гласче, което идва и ти казва, ти не ставаш и си никой не можеш. Ти мога да кажеш, така е правилно, аз не ставам и съм никой не мога, но Христос може. Той го направи вместо мен. Той победи смъртта, той победи греха, той победи ада, той победи съда. И сега отиваш пред огледалото и си кажеш, леле, не ми харесва това. От сега ще кажа, седа от менен край. Може да отидеш пред огледалото и вече нито да се възхищаваш на това, което виждаш, ни да изпадаш срам на това, което виждаш. Гледаш в огледалото и казваш, сега Бог вижда в съвършения Христос. Всичко е наред с мен. Виждате ли, това е изумителен ресурс и ние, брати и сестри, не го използваме
Това е истината. Ние с вас често забравяме това. Ние се срамуваме от себе си или искаме да се възхищаваме на себе си. А Бог казва, забрави просто от себе си. Гледай към кръста. Виждате ли, това ни помага кръста днес, тук и сега. Едно от най-изумителните чудеса на този свят е това възкресение. Защото възкресението, имайте предвид следното, възкресението е направено, за да може целият свят да не може да ти каже копче. Атеисти идват и ти казват, ти откъде си сигурен, че си оправдан? На което ти казваш така, ами той възкръсна. Това не е метафора. Това наистина се е случило преди повече от 2000 години. Гробницата е била отворена и вътре нема никой. Нема никой. Христос излезе. Той победи срама веднъж и завинаги. Когато Бог те погледне, Той е влюбен в теб. Не защото ти си, виж ли какъв си прекрасен. Не, защото Христос е прекрасен и Той вижда вместо теб Христос. Това е като да ви сложат една маска на изумително красив човек. И Христос слага това и вече Бог те третира като този красив човек. Съвършената красота и срамът си отива. Вече най-накрая можеш за първи път. Забелявате ли колко важно нещо е възкресението за твоя живот тук и сега? Тук не става въпрос за нещо, някаква теория, която... Това е нещо, което ако повярваш сега, ще се промениш. Ако не си новороден, ще се новородиш, а пък ако си новороден, ще живееш в тази свобода. Брати и сестри, голяма свобода е да си вън от този срам. Аз съм бил в срама, опитвал съм се чрез закони и правила да го покрия, това не работи. От сега ще ви кажа. Ако ти се обучиш с правила, с закони, с неща да покриеш срама, няма да успееш. Ако искаш си успешен и велик да покриеш срама, няма да успееш, бил съм там. Един ден аз открих Евангелието, че той вече е покрит. Once and forever. Веднъж и за край. Приключихме. А вижте какво се казва в Римляни 3.14, защото греха няма да ви владее, понеже не сте под закона, под благодат. Когато се опитваш с закони, с правила. Казвам ли аз нещо против закона и правилата? Не, ние християните живеем в закона. Но вече не се уповаваме на него. Той няма да спаси никого. Вижте следващия стих, Римляни 3.22-23, но сега като се освободихте от греха, той е там, да. И станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, на която истината е вечен живот, защото заплатата на греха е смърт, а Божият дар е вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ. Гроба е празен, брати и сестри, той излезе, той погълна смъртта и ада. Дявола е сразен, ние сме свободни, играта на крието приключи. Вече можеш да спреш да се криеш. И последно, третата точка, как възкресението промени бъдещето. Какво се случи, какво ще се случи в бъдеще и какво имаме в бъдещето. И сега вижте следващия стих, Откровение 21:1-6. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и приключваме. И първата земя преминаха и море нямаше вече. Видях и святия град, Нови Иерусалим, да слиза от небето от Бога, приготвен като невяста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше: ето скинята на Бога и с човеците. Той ще обитава с тях, те ще бъдат негови люди и сам Бог, техен Бог, ще бъде с тях. И той ще обърше всяка сълза от очите им и смърт не ще има вече. Нито ще има вече жалеене, ни плач, ни болка, първото премина. И седящият на престола рече: ето подновявам всичко. И каза: напиши, защото тия думи са верни и истини. И рече им: сбъднаха се, аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадния ще дам даром от извора на водата на живота. Забележете какво се казва. Той ще обърши всяка сълза от очите им и смърт не ще има вече, нито ще има вече жалеене, ни плач, ни болка, първото премина. Когато Адам и Ева съгрешиха, Бог дойде на това следствие от бомбандирането на греха. Той дойде и видя, нали си представите какво е да паднат едни бомби, всичко е разрушено. Такъв е и човек. Моят най-любим пример за това какво представлява човека е, няколко пъти съм го казал, но наистина е много добро описание, е тези стари разрушени замъци. Някой бил ли е в Хайделберг? Немците имат много такива разрушени замъци и те не ги възстановяват заради романтични техни причини. И там пише на тия замъци: тук някога живя еди кой си там, крал или нещо такова. И всъщност човека е до ден днешен нещо такова. Той е разрушен замък. И на него пише: тук някога живя Бог. И знаете ли всъщност какво Бог ще направи? Той ще дойде, той не е, за разлика от немците, не е такъв романтик, а той ще го възстанови наново. Той ще го направи изумителен, чуден палат.
И няма да пише тук някога живя Бог, а ще пише тук сега живее Бог. Това, което Бог ще направи, е, че Той ще обърши всяка сълза. Един ден, когато ние ще отидем от този свят, брати и сестри, ако Христос не се върне, сега ще ви кажа какво ще се случи. Първо, когато ние умрем, ние няма да стоим самотни и голи. Веднага ангели се казват, че нас докарат при Него. И когато Той те прегърне, всяка скръп, която си имал, всяко страдание, ще те стори като един ден в лош хотел. Всичко ще бъде компенсирано. И то многократно повече. Всичките мъки, през които изкърби човек преминава на този свят, ще му се сторят просто като едно нищо. Като лек дискомфорт. В сравнение с това, Той да те прегърне. Ще бъдем при Него. Всяка сълза ще бъде обърсана, смъртта вече ще бъде победена, ние ще бъдем напълно възстановени. Този разрушен замък, казва се, ще ни се даде прославено тяло, каквото и да е то. Мога само да гадая какво е. Не знам дали след Възкресението Христос, само да ви кажа, минаваше през стени, телепортираше се, колко ще е интересно това. Ако си мислите, че гробницата той е махнал камъка, за да може да излезе, лъжите. Той може да си мини през камъка и така. Той отвори камъка, не за да може той да излезе, а ние да влезем и да видим, че вътре е празно. По същия начин нашите възкресенски тела ще са съвършени. Нищо няма. Дори телесно ще бъдем възстановени, материята ще бъде променена по някакъв начин, така че да няма смърт. Всичко това ще бъде променено. И аз ще завърша, тъй като времето ми напредна, с 1 Петрово 1.3. Да се радваме, наистина, брати и сестри, защото честваме от най-важните неща. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди за жива надежда чрез възкресението на Исуса Христа от мъртвите. Той възкръсна, смъртта е победена, срамът е покрит и това, което в миналото беше направено, беше унищожено. Амин. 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 Господи Боже, благодарим Ти, че това най-изумително чудо, възкресението на нашия Господ Исус Христос, можем да го честваме, можем да се радваме на Него. Разбира се, християнските църкви трябва да се радват на възкресението всеки ден, всеки отделен християнин. Но сега е повод целият свят да чуе още един път да им бъде споменато, защото света е тръгнал по лоши пътища, той не следва Божиите пътища, не следва Божията правда, но следва собствените си пътища и погива. И дори Христос ни е предупредил, че широка е портата и пространен е пътя, който води към погибел. И тясна е портата и тесен е пътя, който води към живот. Но въпреки това сега е момент, в който ни можем да провъзгласим с един голям мегафон пред всички човеци, дори тия, които са тръгнали по широкия път. Обърнете се от пътищата си, повярвайте в Христос, оставете идолите си и боговете си и срамът ви вече е покрит. И греха, който Адам и Ева направиха, беше победен там на кръста преди 2000 години. Гробницата е празна, той е жив, нека се радваме. Амин. Амин. Сега, нека може би да вземем сега Господна трапеза. Вземем причастие. Нека само да обясня. Ние вярваме, че хляба и винето не са само символи, те са повече, те са и печат. Това означава, че духовно Христос сега е специално тук и Той не просто слиза от небето, но Той те извисява. В момента нашия дух ще се храни. Има истинска духовна реалност в това, което ние ще направим. Не просто ще си спомним, че Той даде тялото си, което беше разчупено и проля кръвта си, но отгоре на всичко в момента духът ни се храни. Това е част от нашето освещаване. Затова, ако имаме вяра, да съчетаем това, което ние сега ще направим с вяра. Също така, брати и сестри, нека докато вземем хляба и виното, да размишляваме върху себе си, имаме ли грехове срещу брати и сестри тук, да се покаем сега от тия грехове. А ако ти имаш грях в момента, нека ти кажа, че хляба и виното е точно като за теб. Нека прегледаме сега себе си, докато се раздава хляба и виното. Да прегледаме сърцата си, имаме ли хляб, имаме ли грях, имаме ли нещо против някой брат или сестра, вършим ли на тайно някакви грехове. Ние те молим да ни ги простиш сега, Боже Господи, както Ти вече си ги простил на кръста, и приемайки от хляба и виното да повярваме още повече в
това, което ти направи за нас преди повече от 2000 години. Благодарим ти за хляба и съдиното и за причастието, за твоята пролята кръв и разчупено тяло. Амин. Амин. Стоим една пътя. Вече неща. Святия си хълм, невястата очаква тебе. И някой ден там, вода приготвяне, църквата сходнеш за тебе. Любов ти първа, стани в сърцето ми, влюбена в тебе, Боже, в лицето ти. Тайна маса, сами сте двамата, разчупен хляб, чаша вино. Съюзът вечен, от нищо отменим, тя твоя. Любов ти първа, стани в сърцето ми, влюбена в тебе, Боже, в лицето ти. Сърцето и ти, пак кръсто ти, завинаги да бъде с тебе. До край ли ще устои, пламък свят запали, вечно да гори за тебе. Сърцето и ти, пак кръсто ти, завинаги да бъде твоя, до край
ще устои, пламък свят запали, вечно да гори за тебе. Любов ти първа, стани в сърцето им, влюбена в тебе, Боже, в лицето ти. Любов ти първа, стани в сърцето им, влюбена в тебе, Боже, в лицето ти. Сърцето и ти пак разтопим, завинаги да бъде твоя. До край ще устои, пламък свят запали, вечно да гори за тебе. Вечно да гори за тебе. Алелуя. Добре, думата. Славете го Господа, защо е добър. Алелуя. Защо е с вечна сила величествен. Алелуя. Алелуя. Славете го Богът на боговете. Алелуя. Защо е вечно Царството Божие. Алелуя. Славете го Господа над господарите. Алелуя. Защо е с вечна сила величествен. Алелуя. Който прави големи чудеса. Алелуя. Защо е с вечна сила величествен. Алелуя. Царува в небето. Алелуя. Защо е вечна милостта Негова. Алелуя. Съзнателно всичко животът ми Негов е. Алелуя. Защо е вечен чуден Спасител наш. Алелуя. От себе си даде в жертва за грешните. Алелуя. Защо е вечна милостта Негова. Алелуя. Него хвалят земя и небето. Алелуя. Защо е вечна милостта Негова. Алелуя.
Господа, защо е добър. Алелуя. Защо е вечна милостта Негова. Алелуя. Ще имаме ли въпроси? Да, ще имаме въпроси. Аз забравих за това. Много набързо. Q&A. Имате ли вие... Тръгваш ли? Чао. Имате ли вие въпроси? Добре. Аз имам един. Да, питай. Относно смокиновите листа, какво точно се има предвид от това, че ходим в храст? В храст и само леко някой да открие, т.е. храста какво представлява? В моята метафора ли питаш Да. храста или в В библейската? метафората и съответно какво означава някой да надникне и какво поражда този страх в нас? Да, значи този страх е породен, той е вътре в нашата природа. Той е от Адам. Тоест ние сме си радикално несигурни, оплашени принципно. И когато се спасим, тази оплашеност до голяма степен се маха, но продължава да има части от нея в нас. И когато някой ти махне смокиновите листа, т.е. той действително, не би ли се случва хора, които са много гадни, т.е. той идва и директно те ободва право в сърцето. Виждате, ти не ставаш тук, тук, тук и тук. Това означава да ти махнеш смокиновите листа и така. Да ти верно се проваляш ето в тази точка и в тази, особено най-близките ни, които са нон-стоп до нас, веднага могат да видят това. Най-близкият до теб идва и ти казва, ето тук, буф, точно. И ти, и понеже знаеш, че е прав този човек, той се едно ти е махнал смокиновото листо и е казал, виж какво представляваш. И всъщност в този момент, ако ти си невярващ човек, работата е, ще му избиш зъбите. Но ако си християнин, Тоест като се направиш нещо повече от него. да, защото така всъщност е начина, ти махаш пък неговите смокинови листа на другия. Или пък му избиш Как зъбите. си, какво храст, какво си представяме това нещо? Храста, значи всъщност храста, в който ние се крием, са най-често нашите идоли на сърцата. Тоест това, което обичаме, това, което искаме да Това, с което искаш изглеждаме се... пред другите, Да, това, с което искаш да се изфукаш. Това, за което с ще което искаш да си изфукаш. Да. Точно, ти искаш да се изфукаш с нещо. Ето, примерно, мен ме бива в рисуването, в архитектурата и през цялото време, ако някой ми каже, ти тук си изгрешил цялата къща, например, защо ще породи гняв в мене? Искаш да ми кажеш, че заради това ще ми. Да, да речем, представи си Тоест хипотетично. външния грях е следствие на нещо вътрешно, което някакъв храст, който ти си направил сам за себе си, ако някой леко ти мръдне, това е съответно. Представи си хипотетично, ти отиваш да речем и някой ти казва, виж са къв си провал като баща. Нищо не става. Примерно. И ти прави следното. Сега ще му натираш Покажа аз това, колко мога. колко ще добър и всъщност прави следното. Или ще отидеш още повече внимание на децата си, или ще се скриеш зад виж какъв съм художник, виж какъв съм такъв и те. Ще почнеш да искаш да Покана изпъкваш. вкъщи ще му покажа аз колко добре се справям в други области на моя живот. Да, и ще го, дори да не го поканиш, ти някакси инстинктивно ще го правиш при всички останали. И това, което трябва да се направи в този случай, и въпреки това нещо ще те чувърка. Няма да ти е приятно, но ще искаш да изпъкваш тук и тук, ще станеш един горд. Ще сочиш другите колко са В зле. този случай обаче имаме много храсти. Много. Затова ще се крием в единия, в другия. Вървиш Един напред, път ще опа. се скрия в това, че съм добър художник, Да. в другия, че съм добър архитект. Само Точно като така. някой. Веднага търси. Ние сме като отчаяни, също търсим хращите. И малко да е хращето, буф, пъкаш. Такива сме хората. И затова, моля, страхливи да. А всъщност християн е някой, който, понеже е облечен с Христовата праведност, няма нужда да ходи там. Но просто ние го забравяме и трябва да си го спомним обратно, да не ходим в тия хращчета. Няма нужда от тях. От сега ще ви кажа праведността, която е чрез добри дела. Колко съм велик архитект, успешен, какъв съм религиозен, колко хора съм довел на църква, защото те може да са религиозни делата. Може да се... Това в очите на Бога е мръсна дрипа. На практика ти се криеш за нещо мръсно. На практика. Ти кажеш, ще фърля
прекрасните, красиви дрехи на Христос и сега ще се нахлуза тия парцали. Между другото, човек може да облече и от дрехите на християни. Да. Такъв случай. Пак е мръсно дрипа това. Да каже, виж, такъв съм религиозен. Ето аз съм пастор сега. Или, Да. ето аз съм... Кой си ти да ми казваш? Виж каква велика църква от 1000 души има. И Бог идва и му казва, дама, това е мръсна дрипа сега. Що се крие? Се обличия. Защото утре може да реши да си пастор на един човек сам или на никой. Затова хвърляме, брати и сестри, всички мръсни дрипи. Всяко нещо, за което ние се крием. То нашия най-голям проблем са добрите неща. Не са злите, които вършим. Те са само Добро следствие. нещо да си добър дъща, но като някой дойде и ти кажеш колко не ставаш. Да, ние в нашата църква това непрекъснато ще го напомням, защото го забравяме. И аз го забравям. И утре някой ми каже нещо на въпреки, и аз къв съм успешен. Тук. Опа. Айде. Да, това между другото наистина е много ключово. Християни трябва да разберат, че не лошите неща